Здравейте, скъпи приятели! Отново сте с страницата на Шусеровите соли за България. Изключително ми е приятно в тази понеделнишка вечер да сме заедно. Надявам се, че ни виждате и че ни чувате добре. Днес отново сме в компанията на доктор Василка Юрукова, която е лекар-хомеопат и Шусеров терапевт. И отново сме избрали много интересна тема, за която ни питате почти всеки ден. Това е косопадът и какви са причините за него. В крайна сметка, наистина, за добрия външен вид, за самочувствието, за красотата на жената, състоянието на косата е от огромно значение. И днес ще разберем дали това е само козметичен проблем или има и други причини, за които трябва да знаем и съответно как да се справим с тях. Здравейте, доктор Юрукова, надявам се, че се чувствате добре. Здравейте, да, благодаря. Много се радвам да съм сред вас тая вечер. Благодаря ви, че отново отделяте от вашето време, за да си говорим по важни теми. Пък винаги е приятно с една такава красива жена, която лично съм виждала с много, много, много гъста и красива коса, да научим всъщност как можем да поддържаме косата си в добро състояние. Но на първо място, какво за нашето тяло показва косата? По принцип, всеки косъм от нашата коса нормално би трябвало да живее между 2 и 7 години. Тоест, това е една доста голяма продължителност. Промените в косата говорят за здравословното ни състояние, за определени заболявания, хормонални промени, през които минаваме. Тестването на косата може да покаже, например, какви лекарства сме използвали през последните месеци, какви наркотици или включително дали е имало някакви липси на витамини, на минерали или наличие на тежки метали. Оказва се, че състоянието на косата и наличието, например, на косопад може да се дължи на определени заболявания, за които включително може нищо да не знаем. Например, уточнено е, че има с проучване уточнено, че ако изведнъж, например, на един мъж започне да му капе косата, а той няма някаква наследствена причина за да се случва това, е добре да си провери кръвното налягане. Защото има връзка между високото кръвно налягане и косопада. Разбирам. А всъщност какви са причините, които най-често стоят зад косопада? Може би има такива, за които ние самите не се сещаме в ежедневието си. По принцип, повечето от хората знаят за най-честата причина за загуба на коса, каквато е наследствената причина, т.е. това, което ние наследяваме с нашите гени. Но, например, много хора не знаят, че това дали ще имаме коса, доколко ще е силна и така нататък, всъщност идва от гени, които наследяваме директно от майка си. Така, например, наследственият косопад и наследствената загуба на коса при жените се наследява директно от майката, а при мъжете от значение дали те ще имат загуба на коса зависи от бащата на тяхната майка. Пак по майчина линия се наследяват нещата. Докато при мъжете наследственият косопад и загуба на коса обичайно започва тук от границата кожа-коса, а в последствие се разпространява отгоре върху главата. При жените основно започва в тази област отгоре върху главата. Така че това е един от най-честите, всъщност това е най-честата причина, а иначе най-честата причина за внезапно падане на косата, за внезапно загуба на коса, това е стреса. И обичайно, когато косопада е свързан с стрес, той не започва директно в момента, в който ние сме в състояние на стрес, обикновено около 1 до 3 месеца след това. Това може да е загуба на близък човек, раздяла с някой, който ние много сме обичали, или пък, например, операции, тежки проблеми с здравето или някакви други тежки проблеми с някой човек, когато обичаме, член на семейството. Има, например, и други видове косопад и загуба на коса, които са свързани с хормонални причини. Щитовидна жлеза, менопауза,
автоимунни заболявания, като например болестта на Хашимото, лупус, псориазис и така нататък. Има случаи, в които загубата на коса е свързана с определени липси. Липси на желязо и особено при желязодефицитната анемия, липси на витамин D, на някои витамини. Знаете, че има медикаменти, като например тези, които се използват за лечение на онкологични заболявания, цитостатиците, от които човек може да загуби и цялата си коса временно. Но, например, много хора не знаят, че загуба на коса или косопат може да се получи дори от неща, които често използваме в практиката, като бета-блокерите, като лекарства за разреждане на кръвта, като някои дори противовъзпалителни лекарства, които са много чести и с всекидневна употреба. От значение, разбира се, и начина, по който се държим с косата си, особено ние жените. На мен винаги ми е малко тъжно, като виждам млади момичета, които изключително агресивно се отнасят към своята коса, защото сменят, например, многократно и то агресивно цвета на косата, силно я изросяват, дори когато просто имат прекрасна коса, а всичко това обезсилва косата. От значение е и начина, по който се храним. Драстичните диети рано или късно водят до косопат, защото тялото не се снабдява с нужните витамини и минерали, за да имаме здрава коса. Другата причина, която може да е свързана с заболявания, са нелекуваните пропускливи черва, при които непрекъснато всеки ден има загуба на витамини и минерали. Някои инфекции в тялото, по типа, например, на бактериални и на гъбични инфекции, също могат да създадат проблеми. Вие знаете, че една инфекция, каквато е COVID, много често след нея, аз дори не съм виждала друга инфекция, вирусна инфекция, при която да се наблюдава толкова тежък и продължителен косопат, както след случаите на COVID. Аз лично също го преживях, даже бях много стресирана от количеството коса, което в първият момент загубих. И така нататък. Има много, както виждате, причини, от които всъщност човек може да започне да губи коса. Добре, когато са толкова много причините, ние как да ги изясним? Тоест, как да разберем дали е, да кажем, косопат, който в момента е от стрес, дали косопада се дължи на понижена функция на щитовидната жлеза, т.е. как да ги разграничим, за да можем да се ориентираме съответно каква терапия ще ни е необходима. Ако това е една жена, винаги трябва да си направи изследване на кръвни изследвания на щитовидната жлеза, най-вече на ТСХ, този хормон, който е като скринингов хормон, но заедно с антителата МАТ и ТАТ. Може да направи и Т3 и Т4, но ТСХ е един добър скрининг като начало, заедно с антителата МАТ и ТАТ. Също така е добре да направи, особено ако има някакви проблеми с цикъла, да направи изследване на женските полови хормони, за да се види там как са нещата. Също така и при двата пола да се видят кръвни изследвания за това да няма анемия, какви са нивата на желязото, какви са нивата на витамините B12 и витамин D. Това са елементарни неща, които могат да се направят. Отделно от това има на много места вече се прави диагностика на коса от много години. Обикновено кожните лекари разполагат с такъв апарат, с който се разглежда космения фоликул на различни места в косата и може да се направи диагностика, но само насочваща. Това е само насочваща диагностика, която като се съчетае с кръвни изследвания, вече нещата стават по-лесни за разграничение. Чудесно, значи не е толкова трудно да се ориентираме в реалната причина, тъй като видяхме, че причини може да има много. Всъщност какво можем да кажем за видовете косопат? И съответно, има ли разлика при терапията, която не само терапията, но и режима, към който човек трябва да пристъпи, спрямо вида косопат, от който страда? Да, така е. Има различни видове косопат. В някои случаи косопада може да доведе до пълна загуба на коса. Тогава наричаме алопеция състоянието. При други случаи загубата на коса може да бъде на кръгчета, на отделни просто кръгове.
алопеция ареата, която често се свързва с автоимунни състояния и е по-честа при деца в пубертета. Между другото, лекува се доста успешно с хомеопатия, този вид алопеция. А при някои от случаите, аз съм имала и такива случаи, имаме пълна загуба на всякакво окосмяване по тялото. Не само косата напълно изчезва, но е възможно да изчезнат мигли, вежди, включително окосмяването под мишниците или около половите органи. Това са най-тежките случаи на алопеция, която е свързана и с загуба изобщо на окосмяване по цялото тяло. Разбирам. Тук е хубаво да включим и една група от така нашите зрители в момента и като цяло от феновете на шуслеровите соли. Това са бременните и кърмещите жени. Като че ли се счита за нормално след бременност да имаме загуба на коса, особено по време на кърменето, тъй като знаем, че за кърменето също са ни необходими доста витамини и минерали, за да може да се образува кърмата. Какво за бременните и кърмещите можем да кажем при загуба на коса? Обичайно има хормонални промени, които са основната причина, поради която една жена, която кърми, има косопат. Тоест, в момента, в който започват да намаляват нивата на естроген, това води до така по-силен косопат, особено около 4-тия месец след раждането. Хубавата новина е, че това е временно. Но има два случая, които е добре да се имат предвид. От една страна, много често в тези случаи става въпрос за едно изчерпване на витамини и минерали от страна на бременната, особено ако това не е първо дете, а е второ дете, но дори и при първо дете, ако да кажем тя не е приемала достатъчно витамини и минерали под формата на шуслерови соли, при което тя започва да губи тези витамини и минерали и съответно започва един косопат, който може да не остане като временен косопат, а напротив може да стане един перманентен проблем и включително да бъде симптоми на други заболявания. Втория случай, в който трябва също да се има предвид при тези жени, е, че много често точно около раждането и след раждането е възможно да започне патология на щитовидната жлеза. Има даже един специален вид тиреоидит, т.е. възпаление на щитовидната жлеза, който е свързан, той се казва постпартален, т.е. точно след раждането. Така че ако една жена усети, че става доста неспокойна, доста нервна, започва да е стяга в областта на гърлото, чувства се, има промени в теглото, особено тенденция към отслабване, треперене на ръцете, непрекъснато я топло, добре е да направи изследване на хормоните на щитовидната жлеза, които ще й бъдат назначени след консултация с ендокринолог. Най-малкото да отиде при нейния семейен лекар, да каже за тези оплаквания и да помоли за консултация с ендокринолог и ендокринолога ще направи останалото. Наистина много, много ценна информация, за да се разбере какъв е проблема и съответно да се пристъпи към неговото решение. Спрямо това, което ни казвате, можем ли да повлияем доброто състояние на косата спрямо различните причини с природни средства и дали природните средства, които подбираме, се различават именно спрямо причината? Тоест, ако да кажем един косопат, който се дължи на стрес, дали се подхожда по различен начин и примерно при един косопат, който вече се дължи на промени в ендокринната система или е след бременност, раждане, е важно да уточним има ли някаква разлика. До известна степен има разлика. В смисъл такъв, ако наистина жената усеща, че или пък мъжа, който и да било пациент, който има страда от косопат, реши, че има проблем с стреса, а това винаги се знае, винаги трябва да направи някакъв опит да се справи с тази стресова ситуация, по някакъв начин да намали стрес, да увеличи почивката или да намери начин, по който да излезе от стресовата ситуация. От друга страна, специално при жените е много важно в момента, в който имат проблем с косата, да намалят максимално химическото третиране на косата.
с бои, с преси, опъване, с сушуар, не само химическото, но също така и чисто механичното опъване. Да не носят косата на опашка силно опъната назад, за да може тя просто самите космени фоликули да ни бъдат допълнително опъвани. Добре, ако да кажем косата е побеляла, все пак трябва да се боядисва. Добре е временно да се премине на безамониачна боя за коса. Да, тя не покрива така добре, както амониачната коса за коса покрива белите коси, но също може част от тези безамониачни бои. Фризьорите, те знаят, те имат специални серии, които са за чувствителна и включително за алергична коса, които серии, освен че са безамониачни бои, вътре в тях има и доста масла, които подхранват. По принцип, интересното е, че и при липси на витамини, и при стрес има едни и същи липси. Например, при стрес винаги има липса започва да се изчерпва цинка, започва да се изчерпват витамините от групата Б. Така че това, че един човек ще започне да пие подобни витамини, няма по никакъв начин да му навреди. Всички имаме, почти всички бих казала, дефицити на витамин D. Това е доказано дори в Калифорния, където е един слънчев щат. Почти всички, независимо от това, че целогодишно има много голямо слънцегреене, на практика хората имат ниски стойности в голяма степен от витамин D. Така че ако се пие витамин D и се проследява от време на време с кръвни изследвания, това е прекрасно. Кокосовото масло е с доказано действие. Витамин С е много важен, както и желязото. Витамин С пък помага да се усвои това желязо. И от особено значение е храненето да съдържа определени протеини, като тук вегетарианците са малко ощетени, защото животинските протеини, като месо, риба, яйца, са по-подходящи. Ключово значение при косопада и при лечението му играят чослировите соли. Аз съм възхитена от техният ефект, както при леки форми на косопад, така и при тежки форми на косопад. Бих казала, че това е много важна част от лечението на косопада, защото самите соли могат да повлияят както стреса, така и самите минерали, които представляват солите, изграждат космите и косата. И по този начин възстановяването е много по-бързо. Като е добре да се направи разлика в лечението в зависимост от това дали става въпрос за по-лек косопад или става въпрос за тежък косопад. Специално при лекия косопад бих препоръчала шусливите соли номер 1, номер 8, номер 11, които ще повлияят освен косата, ще повлияят и кожата, по 3 таблетки дневно, или дори в началото за по-бърз ефект по 5 таблетки от всяка сол, и от 1, и от 8, и от 11, а в последствие след първия, втория месец, когато се види ефект от тези соли, да се мине на една поддържаща терапия от 3 таблетки. Докато когато става въпрос за по-силен косопад или за алопеция, за пълна загуба на коса, добре е да се прибавят соли като 2 и 5 и тогава самата комбинация е по-добре да бъде от номер 2, от номер 5, 8 и 11 и в този случай определено по-големите количества като 5 таблетки от всяка сол за месеци наред ще бъде в много по-добър вариант. Чудесно, т.е. имаме една комбинация при леките форми на косопад, 1-8-11, тази прекрасна комбинация на красотата, защото тя наистина се грижи за това да ни е стегната кожата и да нямаме бръчки, освен че подобрява състоянието на косата. И ако имаме вече проблем като хашимото, желязодефицитна анемия и така нататък, 2, 5, 8 и 11 са по-добрия вариант. Колко време можем да ги приемаме заедно с витамините, минералите, редуцирането на стреса, всичко, което ни посъветвахте вече? Минимума е 3 месеца. Не може да се очаква бързо така за 1-2 дни или за седмица просто окончателен ефект и окончателно разрешаване на този проблем, защото обикновено, особено когато има дефицити на определени минерали, на определени витамини, отнема известно време преди организма да си набави всичките тези дефицити. Затова е желателно минимума
от курса на лечение, той да продължи поне 3 месеца. Разбирам, да. Тук виждам вече има немалко въпроси по темата. Някои ги споменахме, други не. Но като цяло въпросите, които ни задават нашите зрители в момента, са свързани, може би най-често именно с Хашимото. Тоест една комбинация от 2, 5, 8 и 11 би била добре в случай, че говорим за Хашимото, нали така? Точно така и при Хашимото, тъй като много често тук става въпрос за наличие на пропускливи черва. Много пъти, аз всеки път, когато говоря за Хашимото, винаги казвам, че проблема при Хашимото започва от червата. Горещо им препоръчвам да прочетат една моя статия, която съм написала в моят сайт, в моя уебсайт, именно за алтернативното лечение на Хашимото. Там съм споменала, освен шуслировите соли, нуждата от безглутенова диета и нуждата от повлияване на хроничните инфекции в червата, което ще повлияе много добре и самото Хашимото, ще помогне и за възстановяването на косата. Хубавото при Хашимото е, че тогава, когато се нормализират стойностите на хормоните, когато се подобри състоянието на щитовидната жлеза, има възможност този косопат напълно да приключи и даже да се възстанови косата. Но нека все пак да си има предвид, че не само при слаба функция на жлезата, която най-често се свързва с Хашимото, е характерен косопада. Дори жени, които имат точно обратното, имат повишена функция на жлезата, също могат да имат косопад. Така че трябва да се направят изследвания, за да се разграничи за какъв тип проблем става въпрос. Да, наистина това е ключово, за да може съответно да се предприемат необходимите мерки. Тъй като доста напреднахме времето, още един въпрос, пропуснахме го, може би в началото на разговора да го споменем. Имаме въпрос за това какво да се направи за косата, когато тя изтънява с влизането в менопаузата. Там има определени хомеопатични лекарства, които могат да се използват и се знае просто кои хомеопатични медикаменти най-често страдат от това. Това са обикновено лекарства хомеопатични като сепия, като ликоподиум. Шуслировите соли тук също са изключително важни. Задължително тук трябва да има витамини, съответно минерали, други, които могат да се взимат. Кокосовото масло е много важно, включително и вътрешно да се приема. То е с доказано действие. И съответно трябва да се наблегне добре на храненето. И най-вече, освен на храненето, на усвояването от храната. Има варианти, с които могат да се повлияят, включително и с фитоестрогени, но при всеки случай трябва да се прецени дали те са безопасни за жената. Може да се повлияе включително и нивата на естрогена с тях, с растителни естрогени, които нямат страничните ефекти на химичните естрогени. Благодаря ви, доктор Юрукова. Отново много полезна, много ценна, много синтезирана информация, защото разбира се, няма какво да се заблуждаваме. Огромната фенска маса на тази страница наистина се състои от дами и винаги много съм се радвала, когато освен за здравето и да се грижим и за красотата. И действително се радвам да бъдем полезни. Благодаря ви, че днес бяхте с нас. Виждам, че има още въпроси. Задавайте ги под това видео. Ние ще му отговорим с удоволствие. Отново ще ви срещам с доктор Юрукова в първи удобен и възможен момент след празниците. Затова пожелавам на всички много хубаво да си починат, да имат време за близките си хора и за любимите си дейности и с нови сили да започнем също предизвикателната 2023 година. Благодаря ви, доктор Юрукова. Няколко думи за финал. Пожелавам на всички хубави празници. Пожелавам на всички да могат да използват празниците, за да си направят една равносметка на годината и от тук нататък просто да могат да направят нещо хубаво за себе си, особено за жените. Ние сме склонни винаги да мислим за семействата си, за децата си, за хората, които обичаме, но нека 2023 година да бъде и година, в която да направим поне нещо ново и за самите себе си.
Наистина чудесно пожелание. Скъпи приятели, на финала не искам да забравя да ви кажа, че за да имате ефект, да се справите с косопада, освен че, както разбрахте, приема на шусеровите соли е минимум 3 месеца, е добре да изберете оригиналните немски шусерови соли, които се продават само в аптеките. Те са в едни симпатични шишенца, знаете, има ги по 80, 200 и 420 таблетки, защото това наистина е важно, да избираме най-доброто за себе си, да избираме качеството, за да имаме необходимия ефект. Благодаря ви сърдечно, доктор Юрукова. Ще ви очаквам отново на страниците на шусеровите соли. Аз лично ви пожелавам да сте много здрава и винаги така с усмивка да помагате на пациентите да минават през проблемите, които всеки един от нас има. Хубава вечер и до нови срещи! Хубава вечер!